Святи небесни, днеска темата, на която ще говорим, ако Исус Христос е в нас, Святи Дух е в нас, и ако Бог е от към нас, не трябва да се страхуваме и да се смущаваме от това, което става в света и около нас. Ще повторя веднъж. Ако Исус Христос е в нас, Святи Дух е в нас, и ако Бог е от към нас, не трябва да страхуваме от това, което става в света и около нас. Разбира се, смущаваме, сега виждаме войни, сесията, виждаме как всичко поскъпва, цените растат, света вече не е това сигурно място, с което беше. Но всичко това говори, че наистина времето наближава. Но знаем, че Бог е контрол на всичко това, което става. И ако той след хората нямат надежда и наистина ще какво да правят, кой път да поемат, нашия път не сме го поели. Това е пътят Христос. Самия Господ Христос, знайки какво ще преминем през тази земя, и не напазваме, той още бидейки на тази земя, последните му думи те бяха така: и ето аз съм с вас при всички дни до свършека на века. Тези думи бяха изречени към апостолите. Тези думи остават днес и към нас, неговата църква. И се казва: аз съм с вас. Значи сега дума, през който да преминаш на тази земя, какъв ти живот да излезе пред тебе, какъв ти изпитан дойдат, знай, че Исус е с тебе. И не само това, нещо повече. Когато Исус подготви своите ученици за времето, когато няма след тях, той им каза така, Йоанна 16:18: няма да ви остави сира си, ще дойде при вас. Сирак е човек, който остане без родител. А тези ученици, Христови, не бяха с Христос. И той знае, че когато ти си отиде от тази земя, те ще бъдат самотни, няма да имат кого седат, кого да оплават. И той каза: ще дойде при вас. И той наистина дойде чрез Святия Дух. После си казва така: Духа на истината, кого света не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото той прибъдва с вас и във вас ще бъде. Значи виждаме, и си с нас, Духа е в нас. И виждаме тази една голяма привилегия. Ако при 2000 години Исус беше на място, може да би Галилея, в Иерусалим, Назарет, но не на определено място може да бъде, ако да беше Бог. Днеска, чрез Свят Дух, Бог е навсякъде, във всяко на сърце. Това е нещо уникално. Всеки един човек, който е повярвал в Господа, е храм на Бога и Бог живее в него. И тук към Коринтияни даже напомня. Каза така: или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е в вас, когато имате от Бога, и вие не сте свои си. Слава Бога, него съправено чудесно. Ние чудесно да има от Бога към нас днес. Да знаеш, че ние сме сами. Бог е избрал да живее във всеки от нас. В Словото Божие на днес казва, че Бог е дал духа си на зачатък. Може друга се нещо по-не да стане нещо. Бог е дал духа си в нас. И по че той обитава в нас. И той каза: ти си мой. Не се притеснявай. Така че, той след какво да става, света си отива на своя край. Това е истината. Да, ние не знаем кога точка, къде ще стане, но знаем, че сме ръката на Господа и нашия живот в неговата ръка. От друга Словото Божие казва, че относно това, че Духът, който е в нас, наистина има голяма сила да преодолява всяко изпитание. В първия на 4 казва така: он, който е в вас, е повелик от този, който е света. Кой е света? Дявола. Кой е в нас? Святия Дух. Кой е последен? Разбира се, че Духът е последен. Бог. Така че не трябва да се притесняваме. А в Римляни 8:31 казва така: ако Бог е от към вас, кой ще бъде против вас? Представете си Създател на небето и земята, вечният Бог. Понякога дават как се бори Бог с дявола. Няма такова нещо. Бог няма какво се бори. С кого се бори Бог? Бог само една дума и дявол няма да има. Виждаме в Откровение: и няма да хвана дявол и го хвърли. Искам да кажа, че Бог не се бори с никого. Но Бог каза: не се притеснявай, боят не е твой, бой е мой. Така че не се притеснявайте, уповайте на Господа, и ако тяло ти ще завоим, се притесняваме по-скоро трябва да се боим от Бога. И той именно да има сърце си богобоязан. Самия Христос каза на своите апостоли, реално и към нас днес говори така: а на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тези, които убиват тялото, след това не могат нищо да направят, но ще преброят колко се боите. Бойте се от този, който след това убил, има власт да хвърне в пъкъла. Да, казваме, че от него се боите. Тук става дума: не се притеснявайте отгоре, не се страхувайте от дявола, не се страхувайте от човеци. Имайте страхопочитание от Бога, защото той е този, който разпределя кой къде да бъде. Така че не е важно наистина човек да има сърцето си богобоязан, страхопочитание към самия Бог. Сега, в Матея 20 глава
Исус каза на учениците, ето аз съм с вас. Сега Божие Слово не говори ясно, че Бог е с нас, Бог е в нас и Той ще бъде с нас, дори тогава, когато много хора няма бъдат около нас. Да, винаги защото ще може да има колечко, че не остават. Обаче Той никога няма остави. Вижте, във времето, когато станах християнин, има много приятели в света. Обаче, когато вярвах Господа, много тези приятели останаха в света. И те вече не бяха приятели. Защото тръгнем по един път. И в този път човек остава всичко и почва да следва Христос. И започва вече приятелите са тези, които заедно с него следват Христос. Няма как да дойдем и в широкия път и да следваме Господа заедно с това. Не се получава. Но нещо, което е важно, вижте, Божие Слово не насърчава нещо, което вижте, има сили, които са трудно разбираеми, но за насърчение. Ефесяни 2 глава, от 4-6 казва така: Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата си любов не възлюби. Даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, съживени заедно с Христа, по благодат спасени. И като се възкръси, сложени да седим с Него в небесни места в Христа Исуса. Колко уникално слово. Вижте, ако гледаме реално, Христос е глава на църквата, ние сме тяло от Него тяло. Където е Христос, там сме и ние. Господ е навсякъде. Ние сме Христово тяло. И още нещо, което е още по-силно. В Колосяни 3 казва така. Колосяни 3:3. Защото умряхте за този свят и животът ви е скрит с Христа в Бога. Истинският живот на човека е скрит с Христа в Бога. Говорим за християнина. Тези, които не вярваш, живота в ръката на Бога, но ако не повярвам Господа, ще ти излоши да ме. Не те познавам. Така че, наистина, има две опции. Или ела добре би не струва, или мъж не те познавам. И от това зависи от самия човек. Но като цяло, няма по-сигурно място от това да си с Бога и да си в Бога. В Захария 2:8 Словото Божие казва така: понеже който посяга на вас, посяга на зениците на окото ми. Това какво говори? Представете си колко си ценни пред Бога. Зениците на окото е най-мекото място. Най-чисто място, което е човек. Зениците на окото. И точно каза, бий си като зениците на окото ми. И ако някой да кача вас, ще да кача там. Това бъде колко сме ценни ние пред Бога. И сега, и нещо, което е важно, дори когато се чувстваш сам, знаеш ли си сам, Бог с теб, вижте, Писая, 6 глава 15-16 Словото Божие казва така. Това са много силни стихове. Аз знам, но ще искам да прочета точното. Много хубаво да им пропусна нещо. Исая 69, 15-16 казва така: може ли жена забрави слушащото дете и да се смени за началото на отробата си? Обаче дори и да го забрави, аз няма да забравя. Ето на дланите съм те влязал. Твоите стени са винаги пред мене. Слава да ме нося. И наистина, може да си представите, може ли жена да забрави слушащото дете, а поднете? Аз не вярвам. Но казват, даже да забрави за жена, аз пак няма да те оставя, аз пак няма да забравя. Даже Евреи 13 казва така, пак се потреба също слово. Евреи 13:5. Евреи 13:5 така. Не се примчите с револювието. Задоволявайте това, що имате, защото сам Бог е рекал, никак няма да те оставя, никак няма да забравя. Понякога хора смисля, че сигурността е в този свят. Да имаш хубава работа, да имаш добри доходи, къща, кола, всичко това, което се ти предлага. И човек заблуждава това е някаква сигурност. Обаче сигурността не идва от там. Сигурността идва от друг, от небето, от Господа. И сега, искам да кажа, че понякога близки хора се отиват от нас, понякога родители се отиват, понякога близки хора се отиват, напускат. Обаче, Бог никой няма да остави и Той ще остане с нас до края. От нас е сказано да се за Неговата ръка. Сега, наши близки приятели може да начароват. Може да кажат, аз не съм очаквал тези такова нещо. Обаче други могат да кажат, къде отива там, след тази църква, не разбираш за какво става въпрос. Много хора, вижте, вярата в Господа разделя хора от хора. Но въпросът е какво ще можем да изберем. Дали Господ, дали старите приятели, стария живот. Това е много важно да разберем. Но Бог не уверява, че Той никой няма остави, никой няма да забрави. Обаче от нас зависи, разбира се, как ще продължим с Него. И Словото Божие каза, ако Бог е откъм вас, значи това е много важно, вижте. Ако този, който е направил небето и земята, е наша страна, тогава има ли такава сила в този свят, която може да застане срещу тебе и наистина да унищожи. Не се получава, двете, не се получава. Бог е този, който наистина е наша страна, ние сме Негови.
Мисля, Псалом, ще няколко псалми се ще почне за сърчение, преди да чекам Словото Божие. Псалом 73:25 казва така: кого има на небето освен тебе, и на земята не желая други освен тебе. И на небето, и на земята. Друг не трябва. В него има всичко. В Словото Божие казва, че в неговата божествена сила Бог не подаде всичко за живота и за благочестието. Слава да бъде на Господа. Псалом 118:6 казва така. Псалом 118:6. Господ с мене, няма се обуе, какво може да ми стори човек. По-добре да се надява някой на Господа, а не да опава на човека. Понякога, разбира се, хора оплават на човека, като се надяват наистина, някой човек ми се стоящ, да им помогне. Да, понякога оплаваме, разбира. Обаче, по-добре човек да опава на Бога. Всичко в него, той контрол на всичко. А хората са наистина обикновени създания от Господа. И наистина вижте сега, въпросът е на кого оплаваме във време на трудности. Да, знаете, ще кажа, защо много е добре, когато работа е работа, заплата е хубава, хладилник е пълен, семейство е добре, всичко добре, всичко е наред. Обаче, когато една по една почне нещата едва не да почне да куцат, тогава ще започне да се питаш какво става с мене. Работа няма, парите не стигат и болести идват, хладилника се чупи. Искам да кажа, че когато бъдат една по една тези неща, човек започва да се сколебава. Обаче ще ви кажа, че точно в тези моменти ние трябва да продължаваме да следваме Господа. Да опавим на Господа, да се надяваме от Господа и да очакваме от Господа. Защото когато ще наред става на Господа, няма като нас. Точно тогава, когато чатите са наред, тогава се вижда нашата вера в Господа. И сега, ако Бог е към нас, кой ще бъде против нас? Не, искам да кажа нещо, не е важно. В Йоанна 1 глава, 20 Словото Божие казва така: но ние, които го приеха, Бог даде право да станат Божи чеда. Сега, ако не си Божи чеда и Бог, създател на небето и земята, е нашия баща, то тогава кажете ми, има нещо, което да е мъчен за Бога, някакъв проблем наш да е толкова мъчен за Бога, че да не може да разреши. Няма такъв проблем. Вижте Словото Божие така. В Еремия: о Господи Йова, ще първо Еремия 37:27. Ето аз съм Господ Бог на всяка твар. Има ли нещо твърде мъчно за мен? Това е въпрос. Има ли нещо твърде мъчно за мен? Няма нещо твърде мъчно за Бога. Слава Богу. Знаете, има само нещо, което Бог не може. Може да кажем. О Господи Йова, ти си сътворил небето и земята с великата си мишца, с пространната си мишца. Няма нищо мъчно за тебе. Няма нищо мъчно. Знаете, когато преди много не учи в Библейска академия, и тогава лекторът попита: има нещо, което Бог не може да направи. И ни казваме с 50 човека. Няма такова да помислете, казвам, четете Библията, четете. А Бог миналото не казва така: понеже си твърде свят и не можеш да гледаш благословно на греха. Бог е избрал да не гледа благословно на греха. Това е негов избор. Това Словото Божие казва, че в небето не ще влезе нищо нечисто. Времето на тази земя е време, в което всяко нещо, което е нечисто, да остане тук. Небето е време чисти и святи, непорочни. И това е просто наистина. И знаем, че имаме силата в Бога, чрез Бога, чрез която се противопоставяме всяко нещо. Вижте в Еремия 17 глава говори ясно, когато оплава на човек какво става и когато оплава на Бога какво става. Казва така: така казва Господ: проклет да бъде онзи, който се оплава на човек, който прави плътта своя мишца и чието сърце се отдалечава от Господа. Що? Защото си казва: аз съм силен, аз съм здрав приятел, им знае хора, аз. И Бог те оттегля. И виж, ти си никой. Обаче казва така: благословен да бъде онзи човек, който се оплава на Господа и чието оплане е Господ. Защото той ще бъде като даро поседен при вода, който разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато стане пек и т.н. Виждаме, че когато човек оплава на Господа, наистина нещата се променят. Става вина, защото Бог поема ангажимента в нашия живот. Сега, вижте, може би това е един от най-силните стихове, за които Бог говори сам за себе си. Исаия 46:90 казва така: помнете предишни става от темността, защото аз съм Бог и няма друг, аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз изявявам края и от древните времена не станете още неща. Аз казвам, намерението ми ще устои и ще извърши всичко, което ми е угодно. Колко ясно казва. Значи представете си, Бог е вечен. За Бог цялата картина от битие до откровение, целият свят, той го вижда днес сега. И той се казва: не се представи за утрешен ден, той е пред мен всичко. От нас искаме да съблъскаме главите,
се чуем кой да прави, да спаме, да планове за живота. По-добре е да оправим на Господа, да Господи, ти знаеш всичко, нека бъде твоята воля. И знаете, понякога, вярвам, че нека при Бога, ще видим колко много пъти сме залетали и сме се пускали в различни посоки, които са били безцелни. А Бог има нещо много по-добро за нас, но е, когато наистина човек има някакви амбиции, човешки амбиции за нещо, и се опита едно, второ, трето пъти и накрая като намери истинския път. Така е наистина, но Бог наистина е добър и Бог продължава и днес така не хората. Словото Божие в Летпишите казва, че Божите очи четат сам там по цяла земята и търсят сърца съвършени настроени към Него. Значи Бог продължава и да търси хора, които да търси Него. Сега, важно е човек да има сърцето си богобесен от Бога. Защото понякога, знаете, когато човек няма страх от Бога, живее в стар безбожие. И тогава хората грешат, вършат много неща, като Бог няма да изделя, едва няма Бог. Обаче има Бог, Бог вижда всичко един, за жалост, много хора ще бъдат иззнавани от това нещо. Като тят при Него, и тогава ще вече няма връщане назад. И Псалом 56 казва така: когато те призова, неприятелите ми ще се обърнат назад. Това значи, защото Бог е с мене. Когато те призова, значи какво знае? В момента, когато тръгнеш от Господа и опаш на Господа, тези, които са твои неприятели, те после няма какво да правят. Защото Бог е с тебе. Бог е този, който знае как да те опази. Знаете, преди няма забравя, това е истинска случка. Една жена отива на работа. След тръгва някакъв човек. Тя е била първа смяна на работа. И този човек, тя се оплашила, млада жена. И си мисля, може би ще засили нещо направи. И обаче в един миг, както тръгна тази тъмна уличка, и те вече очакват, че да я нападне, в един миг се обръща човека го няма. И след време, този същия човек прави някакво друго престъпление. И тогава той започна да се казва. Същия ден каза, имаше една жена, която бях решил да направи нещо лошо с нея. Обаче видим ми, когато тъкмо реших да я нападна, някакви хора около нея каза, има здрапчика. Това е реално. И аз не успях да реши нещо от това, което бях намислил. Искам да кажа, че Бог може по чуден начин да опази своите си. Да, как става, не знам. Бог му, знаете, когато Елисей и Гези, когато бяха заобладени в Самария, заобладени по войската на сирийската войска, тогава Гези се опачи, каза, Елисей има тук много войски, така не се притеснявай. Божият премучи, когато отгоре, че видях Божите войски, които вървяха. Така че Бог винаги има начин да опази своите си. Аз не мога да кажа как става, но искам да кажа, че Бог знае как. Важно е да оправим на Него. Сега, и Словото Божие каже, че нещо, което е важно, в Римляни 8 глава казва нещо важно. Ако Бог е от към нас, кой ще бъде против нас? И каза така: онзи, който ни пожали своя син, много предаде за всички ни, как не ще ни подари заедно с него и всичко? Сега много ще погледнете. Едно семейство. Имате при себе си, имате син. Имате и много неща други, блага. Ти си готов със всяко нещо да разделиш. Можеш да кажеш по-бедно. Обаче и те си трудна работа. А Бог даде точно най-ценното. Не така, че защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Защо? За да има спасение. Словото Божие казва, понеже Бог няма пратил сина на света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде на Господ. И може няколко си, които ще прочитам относно любовта на Бога. В Първа Йоанна, 4 глава, 9 си казва така. Първа Йоанна, 4 глава, 9. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати сина си като умилостивен за нашите грехове. Виждаме слава на Бога. Причината дойде Христос е именно любовта на Бога. Слава на Господа. Така. Словото каже, Бог предаде за всички ни. Има това е любовта на Бога. Вижте, едва ли човек може да разбере как може да истина Бог да даде сина за нас. Да, Той го направи. Вижте се Словото казва сега. В Римляни 5:8 казва така. Но Бог препоръча своята към нас любов, това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. И това, че умря за нас, е добре, какво толкова и много хора са умерли на кръст. И при Христос, след Христос. Но този, който наистина умря за нас, нашия Господ, Той е този, който извърши това изкупление за теб и за мен, да можем аз и ти, че вярват в Него, да им вече живот.
Сега, извинявайте. В Йоан 17 Словото Божие казва така, да се думи на нашия Господ Христос, се казва така. А това е вечен живот. Да познае Тебе, единият истинен Бог и истинен Христа, който си изпратил. Това е вечен живот. Не само живот на тази земя. Да, ние на тази земя получаваме живот. Обаче това е вечността. И в момента, когато човек приеме Бога, него ме ти да святил в него, но ражда го, прави в него ново създание. И за вече започва вечността, започва от днес, ако мога така. Сега, казва така, как не ще ни подари заедно с него всичко? Във 2 Петрови 1 така така, че неговата божествена сила ни е подарила всичко, що ни е потребно за живота и за благочестието. Сега, приемайки Бога, вярвайки в Бога, Бог поема ангажимента наистина, като негови деца, да ни помага в нашите ежедневни грижи. Няма пазо Словото Божие, Матея 6 глава 25-30, няма че силите. Там казва така, не се притеснявайте, не се безпокойте, кой ще едите, кой ще пиете, кой ще мъжите. Ние живота почва храната. И после казва така, търсете първо Негово царство и Неговата правда. Всичко останало ще се прибави. Виждаме, че кое е първото място. Търсете така първо Негово царство и Неговата правда. И тук е нещо, което е важно. Кой ще бъде Божий избран? Понякога наистина, и като християни, понякога има такива по-старки, които внимаваме и така, вижте, и не Бог ще запълха ушите, Бог ще обича да се затвори зони. Вижте, разберете ме. Бог е нашия баща, Той ни обича. И ние сме Негови деца. Ако и понякога Бог да наказва на децата си, ако и да коригира, ако и да се дисциплинира, всичко става за наше добро. Ще дам ли пример сега, много от нас сме родители. Сега представиш, че твоето дете иска да бръкне в контакта, какво ще правиш? Ще дадеш ръката, а са да бръкне в печета, какво ще правиш? Ще му говориш, ще му написаш какво трябва под печета. Защо е към тези неща? Бог знае как да нас питава в пътя, който има да изведем с него. Но целта каква е? Не да самоцелно да наказва. Целта е да наприведе при себе си. Понякога ще я коригира, понякога ще дисциплина, понякога ще наказва, но целта е да бъдем при него с него. Сега, относно Словото Божие казва така. Сега, проче, няма никакво осъждане за тези, които са християни, които ходят не по плътта по дух. Няма никакво осъждане. Понякога хората страхуват наистина, че има страшен съд на края на времената. Този съд няма да бъде за нас. Съдът ще бъде за тези, които не вярват в Бога. За нас ще има съд за награди. В Коринтите не са. Така, готови ще го пише в Коринтите 3 глава. Първи стихове. Сега, ако Бог те оправдава, то кой е този, който ще ни обвинява сега? И това е интересен въпрос сега. И до въпроса, кой Исус ще не обвинява и някой друг? Кой ще бъде Божите избрани? Бог ли, който ти оправдава? Значи Бог ни оправдава. Той даде сина си, изправи кръвта си. Бог изправи Святия Дух. Даде Словото. Защо? С цел да нас спаси. Тогава кой може да обвини? Да, дявола клевети, да обвинява дявола. И днес клевети, но трябва да ми твърдо уверена, че Бог е този, който оправдава, за да бъдем при Него. И казва така, кой е този, който ги осъжда? Христос Исус е, който обреза, а при това е бил възкресен от мъртвите. Който е от тях страна на Бога и който е ходатай за тях. Няма такова нещо. Вижте, Словото Божие казва, че Христос е ходатай. Какво значи ходатай? Ходатай е посредник, един, който става между две страни. Сега, ако гледаме от тази страна стои Бог, от да стои човекът. Този, който привежда човек към Бога, това е Христос. Ако мога да кажа, вижте така, ходатай или посредник, какво прави? Взима ръката на Бога, взима ръката на грешния човек и слава едно и каза, татко, аз умрях и вместо този. Аз правях кръвта си за неговите грехове. Аз умрях да може той да бъде жив. Аз станах човек да може той да стане Божие дете. Това е заменката. Направи план на кръста, замести. Сега, хубавата е онзи, който застава останата на един друг човек, в случай на нужда да помогне. И това е много лично. В първия на втора глава, така описва наистина какво прави хубавата е. Каза така, дечица мои, това пише да не се грешите, но ако се грешите, се греши някой. Имаме хубавата при отца и са кръста правения. Имаме хубавата. Има един, който се стъпа за нас, посредник. И в притчи казвам, правеният и 7 път да паднем, Бог пък няма го остави, пак ще дигне. Що? Защото има Бог, този е Бог, който не обича. Те вижда на нашия живот, вижда мотивите, с които живеем на тази земя. Екклесиастска сербеска така, няма праведен човек, който дължи да бъде грешен. Тази днес говорихме с една сестра, един брат на обед. Така е наистина. Волно и неволно човек понякога се грешава. Било погне нещо, което е неправилно. Някой може да каже някоя дума, която не е много добра. Да, обаче при Бога винаги имаме време да се покаем. Господи, прости ме. Помогни ме наистина. Грех, който върших, или който се грешавам,
да не го прави повече. Изпрядам се. Наистина, когато има истинско покаяние, Бог е този, който наистина ни помага. Вижте, сега ще почнем го сега. В Колосяни 3 глава 1 стих така. Колосяни 3:1. Това стих за насърчение. Колосяни 3:1. И тъй, ако сте били скъсили заедно с Христос, търсете това, което е горе, где седи отдясно на Бога. Много пъти живота ни преминава в търсене на нещата, които този свят. Да, събуждаме се, почваме ежедневните грижи, работа, актуални, ежедневните преминава в търсене на неща, които са в този свят. И до вечерта събуждаме други ден пак и това е една постоянна борба с всеки ден. Но Божие Слово каза, търсете там. Вижте, представете си, може да имат всичко на тази земя. Ако нямат Христос, направо си живял. Това е истината, разбирате. И жалко, ако човек пропусти момента, в който Бог ида към него. Бог ида с поканата към него, кани го, аз не мога да кажа колко пъти поканен. Бог ида достатъчно пъти. И ако човек винаги пренебрегва Бога, нека си показва пренебрежение и да не когато Бог спира да го търси. Знаеш, че няма да има полза. И тук сега при мен ти казва така, или презираш неговата богата благост и търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е да начина да те води към покаяние. Бог е добър, Бог е търпелив, Бог е дълготърпелив, за да може да се доведе до покаяние, но пак не става без нас. Ако ние не искаме, ако ние някак се отвърнем всичко, жалко за нас. И вижте, в първите тези две предказват, че има един, който стои между нас и Бога. Тук не става дума за някой светие, не става дума за някой, който става между нас там. Тук става дума за един, който наистина го направи преди 2000 години. Той е Христос. Няма друг ходатай, той не си не. Казва така, защото има само един Бог и ние ходатай между Бога и човеците. Живеят Христос Исус. Само той е ходатай. Значи, ако няма, трябва да звоним на Бога. Ние да имаме чрез Христос. Кажем, Боже, аз идам в името на Христос. И в момента, когато кажа Христос, изказва, аз съм вратата. Та е вратата към небето. Бог вижда, Бог чува и Бог отговаря на нашите молитви. Слава Богу, справи пътят, разбирам. Сега, после апостол Павел продължава каза, кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Има ли такава сила, която да те отлъчи от Христовата любов? Няма такава сила, вижте. Сега, що е към тези неща? В света може да имаш скърби, може да имаш немощи, може да имаш проблеми, може да имаш много неща. Но нищо няма сила да те отдели от Бога, разберете ме. Освен ако ти не избереш. Но въпросът е, този, който е повярвал от Господа, има вероятността, че Бог е с него. Той никога няма да се отдели от него. Словото Бога така. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли или отеснение? Гонение или глад, голота, беда или нож? Това са неща, които реално църквата преминава времето. Някъде има гонение, други място има скръб, други място има отеснение, други място глад, мор. Това са неща, които стават. Но нищо от това, което става по на земята, няма силата да отлъчи християнина от любовта, която има Бог към него. И казва така, защото е писано. Убили се заради тебе цял ден. Ще си като все заклане. Ние ще да станем повече от победители. Чрез този, който не е возибал. Поне съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашно, нито бъдеще, нито силен, нито изчина, нито кой да го друго нещо. Съзнаеш, че може да отлъчи от Божията любов, която е Христос на Господ. Няма такова нещо, няма такава сила. Защото Бог те обича. Но и Словото Божие каже, във всичко ставаме повече от победители. Що? Защото с Господа, в Бога е нашата победа, не самите нас. Никой от нас не може да каже, аз сега, така ще, аз. Не, ти нямаш нищо. Сам не правиш нищо. Но с Бога можеш. Ще помните, когато израелтяните бяха притегваш червеното море, стегваш фараон. И казаха, започна да рътаят пред Моисей. Казаха, що да бъде тук? Да лънеш в пустината. И тогава Бог каза, не се притеснявайте. Боят или борбата нямаше. Тя е моя. Вървете пред тези виждат зад вас, от тях ги има. И така става. Бог отворил морето на две, те минаха, а другите египтяните, войските, останаха там, като се връбвали. Това е нашия Бог, разбирате. Той е същия днес. Той отваря морета, издига, сваля. Важното е наистина да стоим в Господа, да не се притесняваме. Римляни 8:27 казва така. Всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога. Да, понякога много неща, които стават у нас,
ние не ги разбираме. И се чуем каква е целта на Бога. Аз не знам каква е целта на Бога. Но Бог знае всеки един човешки живот, знае всяко нещо, което пред което преминаваме, има някаква цел. Да, понякога не виждаме целта ни, ние разбираме, но Бог знае. И тя се отказа, вижте, Словото Божие казва така. Благодарение на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Христос. Винаги има победа. Ако да преминаваме без всякъде, знаем, че ще има изконен път. Изконен път е именно пак от Него. Той допуска, той дава и силата. Но от нас какво се иска? Вяра в Бога. Продължаваме да вярваме, даже тогава, когато не виждаме изконния път. Това е много важно да продължаваш да вярваш, даже тогава, когато много не се вярва. Как ще стане това? Откъде ще дойде изхода? Бог знае. Словото Божие казва така. Защото всичкото е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победил света, е спечелена от нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че си Божия син? Света има преди всичко това, което е в този свят. Наистина, човек може да победи всичко това, което има чрез Бога, чрез вярата в Бога. Вижте, ако мога да кажа така няколко накратко, няколко неща като резюме върху цялото това послание. Бог оправдава. Исус си ходатае. Святък ни помага, Свети Дух. Виждаме, Бог оправдава, Христос ходатайства, Святък ни помага. В момента още дальше така, че Святък ни помага в нашите немощи. Така че виждаме, че в целия път към небето Бог е с нас, Бог е в нас и Бог ни помага. И нещо, което е много важно, Словото Божие казва, че ние, неговица, с Божия сила сме вардени. Това е много силен стих. Бог варди тези, които ще бъдат в небето, пази и това, което бъдат в небето за нас. Това е нещо уникално. Нещо пръща, точно сега виж кога Словото Божие. Благословен да бъдем Отец, нашия Господ Христос, който спредава сила и възроди за жива надежда, чрез съкресението на Исус Христа от мъртвите. За наследство нетленно, неоскверняемо и което ни повяха запазено на небесата за нас, които с Божия сила сте вардени, чрез вяра за спасение, готово се до такива последния ден. Последно време. Вижте, първо казва се наследство нетленно, неоскверняемо, което ни повяха запазено. Значи това наследство Бог го пази. И нещо друго. С Божия сила се върди чрез вяра и вида спасение. Значи, пази богатството, нетленното, пази и нас, които ще бъдем наследници. Колко често това се постане. И после казва така, когато любите, без да сте го видели, когато вярвате сега, без да го виждате, радост е изказана и престанна радост, като получавате сесия да вярвате си спасението на душите си. Слава да бъде на Господа. И вижте, много важно да имате тази вяра, че Бог е сам си, той няма да стане, няма да ни забрави. И искам така да прочета няколко псалма, с които така не искам да насърчим за накрай. Само секунда сега. Псалом 27 казва така. Това са стиховете за насърчение. Бог е с нас, той няма да остане, няма да забрави. Словото Божие казва така. Господ е светлина моя и спасение мое, от кого ще се боя. Господ е сила на живота ми, от кого ще се оплаша. Няма такава сила, видите ме. В този свят понякога ни се страхуват много неща. Ето, примерно път, безработица, болести, войни, слухове, стават толкова много неща. И човек нормално се смущава. Но, ако има вяра в Бога, ние кажем, Господи, аз съм Твое дете. Живота ми, всичко, дите ми, Словото Божие псалм така, времената ми, са в Твоите ръце. И аз избирам да не се страхувам, да не се боя, избирам да опам на Тебе. Да, с вяра ще е пред Тебе. Аз знам, че в момента това, което го искам, го нямам, но знам, че Ти го имаш. Наистина, когато си пред Господа, Бог е този, който наистина ще помогне. Псалом 120 казва така. Псалом 120, едно. Вижте, тези стихове не са правят, това са Божии слова за време на нужда за хората, които наистина изпадат понякога в изпитание. Псалом 120, едно казва така, само секунда. В бедствието извика към Господа и Той ме послуша. Че колко ясно казва? Това е Божие слово. В бедствието си казва. Псалом 55 казва така. И през него ден напас. И аз ще избавя и ще ме прославиш. И още и си прочета, който ще завърша. Още един псалом, после ще кажа евреи, още евреи и с тях завършим. В Словото Божие вижте, има много стихове, има много Божие Слово, което има една единствена цел. Да насърчава християните, да продължават да го следват и да стоят в него твърдо. Псалом 18. Сега 17-19 казва така. Псалом 18, 17-19.
Избави ме от силния ми неприятел, от тези, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Силнаха ме в деня на бедствията ми, но Господ ми стана опора и изеде ме на широко. Избави ме от... защото имаше благоволение към мене. Виждаме, с което всеки може да види там в тази ситуация. Точно когато също нямаш искрен път, точно когато също едва не живота притискал всякъде, тогава Бог има изконен път. Така че, знаете, ще дам така един пример. Ако никой в живота човек няма изпитание, то никой няма да изпита нужда да иде към Бога. Никой няма да усети Божията милост и Божията подкрепа, ако не премина през тези неща. Така че Бог знае в коя ситуация, доколко и как, но Той винаги верен и върши това, което е необходимо. Евреи, 13, това е последния си, който ще прочита и после се помним. Евреи, 13 казва така: Господ е помощник. Няма да се боя, кой ще ми стори човек. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да благослови. Знаем, че сега Бог е верен и Бог няма да стане, Бог няма да забрави. Знаем, че сега Бог е с нас и наистина Той е нашия баща, ние сме Негови чада и тя да ми вяра и да разумение, че през който да преминаваме, каквито времена да идват, Той не се е променил, Той същия Бог и днес. Така че наистина с вяра в Него ще преодоляваме всички трудности. Словото Божие казва, че бъдем повече от победители. Знаете, тази има повече от победители, при мен бях чул една история, много интересна. Иван ходи до че беше боксера. Отива се би за световната купа. И отива и побеждава. Жена му вкъщи стояла и чекала и се молила за него. Наистина мъже да се победи. И когато се побеждава, той взима наградата и е воден при жена си. И я подава. Това е каза наградата. И сега дума, тя е повече от победител, без да участвала в битката. Той се не каже, има ни, който воюва за нас, има ни, който наистина ти подарява победата и това е нашия Бог, това е нашия Господ Христос. Нека Бог да благослови. Слава Богу на Господа.